Здравейте, аз съм TechBog. Днес ще ви покажа как да си направите двойна електрическа верига с две лампи, като има възможност да седи изключено, да седи включена едната лампа и другата. Така, да започваме. Нужно е, като за начало, да си купите едно фенерче. Ето, това е най-обикновен фенер. Нали виждате? Един фенер. Купил съм го от Левчето. Може да си вземете и вие. Сваляте му капака. Трябва да свалите капака. Сега всъщност ще ви покажа, но след ето този. Така. Така. Сега. Така. Ето, отворено е. Махате капака. Ако ще купите, имам преди същия, така махате му капака. Остават лампите. Като ги дръпнете, остават кабели. Сега, в принцип тук трябва да има един прекъсвач към самия фенер. Отрязвате му всичките кабели. Тук на горния, където също му отрязвате кабела. Оставате само другите два. Този към батерията и този, които са свързани към две платки, които са за предните лампички. Малките. След това свързвате с кабели. Най-лесното нещо е да свържете с кабели. Така. Сега ще го сгубя. И така, сгубил го. Така. Може да си направите прекъсвач. Ето го прекъсвача. Както виждате, като е насочен насам, светва тази лампа. Като е насочен насам, светва онази лампа. И разбира се, като е изправен, не свети нищо. Вижте, сега ще ви обясня как да си го направите. Значи, като за начало взимате една дървена дъска. След това взимате медни пластини. Набивате ги в дървото на около разстояние половин сантиметър една от друга. Повтаряте това нещо 3 пъти. След това в средната пластина, т.е. нали, сложи на 3 място по 2 пластини. На средното място пробивате дупка в пластините и прокарвате болт. Слагате му гайка и слагате кабела за двете лампи. В единия край слагате втория кабел за едната лампа, в другия край слагате втория кабел за другата лампа и, както казах, в средата за двата кабела на всяка лампа остава по един кабел, двата кабела ги събирате и ги слагате в средата. И си правите, слагате по средата между двете поставения половин сантиметър разстояние, слагате друга по-дълга медна пластина и дърпате вече на където искате. Аз съм си го направил като от тази страна светва тази лампа, ако е от тази, светва тази лампа. И това всъщност много лесно за изработка. Ето го, цялото. Така че, ако искате, може да си го направите. Сабскрайбвайте. Аз съм TechBog. Благодаря.